пак е 30 плюс градуса. Още имам лека мускулна на гърдата от миналата тренировка. Там много съм умрял. Ало да, значи писна ми. Миналия път казах, че времето почва да се оправя. И сега пак е 30 плюс градуса. Не мога да тренирам на такава жега. Добре сте ми дошли в следващия клип. Днеска тренираме статика. Още имам лека мускулна на гърдата от миналата тренировка. Но все пак ще тренирам статика. Така дали ще е добре? Ще е добре. Там много съм умрял. Въобще не ми стрира, обаче няма как. Днеска няма да тренирам само статика. Ще тренирам и база на статика, не знам точно как се нарича, просто basic елементи, които да ми помогнат с прогреса в статиката, тъй като само статика не може. Ще покажа някои упражнения, които аз правя за статика, които смятам, че ще ви бъдат полезни на вас. Главно за предна везна и плънч. 7 часа трябваше да ходя в 6, обаче телефона ми нямаше батерия, трябваше да го заредя малко и да ходи до магазина. Но да, направо отиваме. Тук съм. Горе-долу съм доволен от везната. След малко почваме планч, защото ми е чудно при него почта, защото при него смятам, че се получи добре, защото си чувствам ръцете добре. Гърба не е много, гърдите не е много, но раменете си ги чувствам добре и смятам, че при планч ще бъде доста по-добре, отколкото при везната. Така че да. Чайте да не си видите, че свършваме с везната. Нищо подобно. Продължаваме. Хайде на планча. Най-хубавите царевички къде са? Да, отново контузия.
отново сме в гората. Приключихме тренировката. Тази беше що годе окей, въпреки че нещо си направих на рамото и сега малко ме боли. Отново. Днеска беше окей, честно казано, въпреки че планча нещо не ми се получи като хората, въпреки че го усещах доста добре. Но пък предната за сметка на това беше окей, бих казал. Както видяхте, накрая правя някакви по-така бейсик упражнения, които да ми подпомогнат с прогреса и с силата на предна везна, понеже не става само единствено да спамя предна везна. Въпреки че дали става, но не е много оптимално, затова ще трябва и някакви по-така упражнения. От към планч, честно казано, има някакви упражнения, които могат да се правят, обаче аз отново контузия. Не е баш контузия, нали? Не мога да кажа, че е нещо страшно. Смятам, че би трябвало да ми мине до 2-3 дни, даже може би 1-2. Усещам, че вече съм малко по-спокоен пред хора да снимам. Нали, то не личи изобщо даже, но сякаш почвам да свиквам. Смятам следващата тренировка да тренирам малко по-така интензивно планч, понеже то ми е малко така слабата страна, не че предната везна ми е много силната страна, но планч имам определено доста нужда от тренировки. Така че наблягам. Фокуса ли избяга? Трябва да го сложа на майката. Но да, това ще бъде края от днескашният клип. Пишете долу какво искате да видите в следващия. Лайк, сабскрайб, всички тия глупости. Знаете как е. И до следващия път. Със здраве! Мале как